Нито първо да уточним, доколкото разбрахме, сте бил разочарован от поведението на феновете и затова не сте искал да говорите на пистата, така ли? Не, защото не беше удачно там да говоря. Не, от кои фенове сте разочарован? Просто изясняваме ситуация. Не. Ма... На пистата зад мене знаете какво става, така че не беше удачно и за вас. Не, не. Имате предвид поведението на феновете на Левски спрямо футболистите или? Не, но те се кана. Левски феновете нямат никакви претенции, какво да кажем. Левски феновете да поддържат по един камен на хората. Сигурно са доста разочаровани от втората поредна много тежка загуба от ЦСКА, защо стигна до нея? Ми тежка загуба, вкараха ни два гола в статични положения, проспано на първо полувреме. Поздравявам отбора на ЦСКА за победата. На практика в известна степен се повтори сценария от предишната среща, когато допуснахте рано попадане. За съжаление, да. И това не мога промея като цяла седмица, това го тренираме, да първите минути да сме много по-концентрирани и по-предпазливи. Ние си допускаме топката в нас и допускаме елементарен гол. От наша топка правиме фал, топката ни в краката. Но това е положението, на този етап е това. Какво е вашето обяснение? Липса на концентрация или липса на възможности? Много работи са. Ще ги запазя себе си, ще ги коментирам с футболистите и с хората, които трябва. Но пък ситуацията изглежда важна, защото Левски сякаш не можа да влезе през цялата среща, да покаже смелост, да покаже агресивност, да покаже желание. Ме добре, първо по време, после второ по време се върнахме в матча, точно когато имаше нещо, така някакви проблясъци. Допуснахме един гол при 4 човека ние отзад и двама, за съжаление. Допуснахме грешки и не можахме да влеземе в матч. Изиграхме много слаб матч. Отборът изглежда в много тежко състояние. 4 загуби в 6 матча, 2 от тях с по 0 на 3 от ЦСКА. Така е. Но аз ще следвам този път, който мисля, че много по-лесно ще бъде да оставя 4-мата, но 3 хора няма да бъдат тук. Нямаше да допуснем тези загуби, но аз искам да видя на кой мога да разчитам. Иначе ще го караме ден за ден и матч за матч. Съжалявате ли за това от позицията на време? Не, това е пътя. Какъв е пътя за вас? Защото и преди този двубой се говореше, че вашето бъдеще зависи от тази среща. Нямам притеснения, така че това въпрос не е към мен. Имате ли уверението на ръководството, че остава? Добре, благодаря ви.